Гугер Иврем пристигат групи от другия край на България, където гугерството, зорбатарството е свързано с пролетните игри. Добре ви дошли на гугерската група на село Климен, община Карлово. Прекрасни, различни. Всяка година те правят нашия празник по-красив. За това свидетелства снимка още от 1910 година, съхранена в летописната книга на местното читалище. Началото на пролетта от мисти, от мести, до зирни загубести е старческата неделя. Млади мъже, обречени в чужди облекла, обикалят селото и възвестяват пробуждането на новия живот. Невъобразимият свън на хлопките и чановете по старо умение погонва нечистите сили и зли духове. Вещи, добре сте ви дошли, приятели!
Хочешь расскажи о себе? Чудесно!